Водя ви на най-артистичното събитие, на което някога съм била, а именно The Table, организирано от About You. По реакциите ни можете да видите колко впечатлени бяхме от началото на вечерта, а вечерята беше модно подбрана. Симонка, давай! След като впечатляващите танцори ни оставиха без дъх и без думи, беше ред за следващото хапване, вдъхновено от Хюго. След което беше време за снимки и пак към танцорите. И вече беше време за любимата ми част от вечерта. От About You комбинираха всичко, което са в едно събитие – стил, креативност и забавление.